Машина за роене на царевица с малка производителност за домашни цели. Основният работен орган се явява един барабан, който има около 400 шипа. Върти се с скорост порядъка на около 300-400 оборота в минута. Има и контрабарабан. Тук самия кочан се слага между барабана и контрабарабана. Хоризонтално трябва да се сложи кочана, за да може шиповете да почнат да извършват ронене. Задвижването на барабана става с електродвигател, трифазен, асинхронен. Използвана е ремъчна придавка и намаляване на оборотите с около 3 пъти и половина. Задвижването в случая става с трифазен ток от честотен преобразовател. Проследяваме кабела и отиваме до честотния преобразовател. Използван е честотен преобразовател на Schneider Electric. Входа му е 220 волта, изхода му е трифазен 220 волта също, но трифазно напрежение. Така, ще натиснем с малко зеления бутон, за да можем да задвижим барабана. Зеленото бутонче малкото на преобразователя. Намали оборотите с въртене на ръчката още, за да видим как се върти барабана. Още намалявай. Продължава да намаляваш още почти до пълно спиране. Увеличавай до 40-50 Hz и ще пуснем за проба един кочан, да видим какво ще стане с него. По-бърдичко увеличавай до 50 Hz. Това ли е 50 Hz? Добре. Пускаме един кочан. Проследяваме какво е станало в стъкала. Уронването е 100 на 100. Разбира се, за да може да работи машината добре, трябва да се облече в кожух и тя по принцип си е облечена в метален кожух. Пускаме за проба още един кочан. Ела си да пуснеш кочан. Пускай. Пускай още веднъж. Достатъчно. Пускай още един-два. Стига толкова. Виждаме уронването при ниска влажност е почти 100 на 100, като кочаните не се наблюдава чупене на кочаните. Намалява оборотите почти до спиране. Почти до спиране. Още. Още. Намалявай още. Още намалявай до спиране. Още.
Натисни червения бутон. Ангел, само това да го Тихо. Натисна ли червения?